Преди да започнете, уверете се, че вашият iPhone е зареден. Ако батерията се изтощи по време на процеса, това може да влоши проблема. Обновете своя Mac или се уверете, че на Windows имате най-новия iTunes. Свържете iPhone с компютъра и отворете Finder или iTunes. След това натиснете съответните бутони за режим на възстановяване според модела на вашия iPhone. Ако сте го направили правилно, на екрана на вашия iPhone ще се появи икона на компютър с USB кабел, което означава, че устройството е в режим на възстановяване. За iPhone 8 и по-нови модели, последователността на бутоните е малко по-различна. Първо натиснете и бързо отпуснете бутона за увеличаване на звука. След това натиснете и бързо отпуснете бутона за намаляване на звука. Накрая натиснете и задръжте страничния бутон, докато се появи иконата за режим на възстановяване. Ако не знаете модела си, вижте в Apple Support. В режим на възстановяване може да го възстановите или актуализирате чрез компютъра си.